Напрежението около Украина мобилизира съюзниците от НАТО, които започнаха да изпращат допълнително военни и техника по източния фланг. Сколко се увеличава числеността им и как се промени присъствието на Алианса в тази част на Европа? В студиото ни е Ива Стойкова. Добър вечер, Ива. Добър вечер. Допреди настоящата криза, присъствието на НАТО в трите балтийски държави и Полша е с численост 4000 военни. Толкова са и в Румъния. Берлин предислоцира още 350 войници в Литва. Дания изпраща фрегата в Балтийско море и е в готовност да предостави 4 изтребителя F-16. Великобритания обяви, че насочва 800 души към Естония, а Латвия поиска още сили. Съединените щати прехвърлят 800 пехотинци от Италия към Балтийския регион. От Германия 8 изтребителя F-35 се местят в няколко точки по източния фланг на Алианса. По-рано Вашингтон изпрати допълнително 2000 военни в Германия и Полша и предислоцира други 1000 от Германия в Румъния. Отделно Вашингтон мобилизира 8500 свои военни в готовност да окажат подкрепа на съюзниците си в Европа. НАТО взе решение да подсили източния си фланг едва след анексирането на Крим през 2014. Допреди това Алиансът няма свои части там. В одобрения пакет от мерки е включено разполагането на многонационални батальони в Литва, Латвия, Естония и Полша и значително увеличаване на силите за бързо реагиране от 13 000 до 40 000. Разширява се въздушната охрана над Балтийските държави и Югоизточна Европа и се засилва военноморското присъствие в Черно море. Повод за напрежението между Запада и Русия стана струпването на хиляди руски военни в близост до границите с Украина. Някои от тях изминаха 10 000 км от далечния изток, за да стигнат до Беларус. Руските сили включват сухопътни войски, авиация, дронове, ПВО установки. Напрежението ескалира, след като Москва призна независими две сепаратистски републики в източна Украина и опасенията, че Москва може да извърши евентуална инвазия в Украина именно през Донбас. Способна ли е Украина да отвърне на руската военна мощ, ако се стигне до подобен сценарий? Отговорите в репортажа на Мартин Гицов. Настоящото напрежение около Украина връща спомени за тоталното поражение на украинската армия при анексирането на Крим през 2014. На времето въоръжените сили на Украина са били в окаяно състояние, посочват западни коментатори. Дали обаче евентуален нов сблъсък с армията на Русия ще е повторение на Давид срещу Голиат? Събитията около Крим преди 8 години са били грубо събуждане за Киев, отбелязват специалисти по сигурността. От тогава украинската армия е увеличила значително боеспособния си състав. Военните разходи на Киев са скочили над 4 пъти като процент от брутния вътрешен продукт. По този показател Украина изпреварва повечето страни от НАТО. След 2014 страната модернизира своите танкове, бронирани коли и артилерийски системи. Миналата година Вашингтон одобри трансфер на американско оръжие за Украина в размер на 650 милиона долара, от които оборудване за 200 милиона само през декември. Така Киев вече не е сам срещу руската военна мощ. След 2014 НАТО като организация и отделни страни членки са оказали военна помощ на Киев в общ размер от 14 милиарда долара. Най-много предоставят Съединените щати – радиооборудване, военни камиони и стотици противотанкови ракети. Защитно въоръжение идва и от Великобритания, Полша и Литва. Турция предоставя на Украина своите дронове Байрактар, доказали ефективността си в конфликта между Азербайджан и Армения за Нагорни Карабах през 2020. Но модернизацията на украинската армия не се изчерпва само с оборудване и въоръжение. Ключова роля играе и съвременното обучение от инструктори на НАТО в украински бази. Така украинските военни скъсаха с досегашните военни доктрини, останали от съветско време, които Москва познава отлично и знае какво да очаква. Сега и бойният дух на украинците е по-висок. Повечето военни са влезли в армията през 2014-2015 година. Рискове произлизат от досегашния опит в конфликта в Донбас, който е по-близо до партизанска война. Подготовката на Киев и Запада за такъв тип конфронтация няма да е от полза при мащабна руска офанзива с танкове. Освен това, конфликтът в Донбас не изисква използване на украинската авиация, която остава слабо звено във военния потенциал на страната. Повечето от самолетите са над 30 години, пилотите са зле обучени и зле платени. Затова руската бойна авиация може да осигури решително предимство над украинската отбрана, въпреки всички усилия за военна модернизация на Киев.
Освен материална, военните доставки за Украина имат и стратегическа стойност. Те са знак, че страните, предоставили помощта, може да се намесят и повече в случай на въоръжен конфликт. Всичко това може да накара Москва да преразгледа оценките си за съотношението между полза и цена на инвазията. Колкото по-дълго Украина е в състояние да се сражава, толкова повече жертви ще даде Русия, което също е възпиращ фактор, посочват западни специалисти.